Здравейте, приятели! Това е моя втори клип в каналът ми. Дойде преди 1-2 часа дойде нови апдейт на Clash of Clans. На Townhound 9 се отключва нови неща. Baby Dragon, т.е. барака на 11 левел, която изглежда по много по-различен начин. Отключва се Baby Dragon, който заема по 10 място, карва 75 демидж, струва 15 000 елексир и има 12 000 демидж. Също на Townhound 9 се отключва новия спел Skeleton спела. Той на първи левел спава по 6 скелета и изисква 110 дарк елексир. Той ще помогне за ваденето на касала и на касала в ларовете. На Townhound 10 се отключва миньора, 12 левел барака. 12 левел барака. Също така се отключва и клон спела, който заема 4 място и той може да клонира уизарди пеки и такива неща. Ама не съм много сигурен дали може да клонира херотата, защото така с няколко такива спела ще се клонират доста херота и така много лесно може да се бие една база тъха 11 макс. И на Townhound 11 се отключат най-много нови неща. Канон левел 14, лава луна на 4 левел и балона на 7 левел. Спринг траповете ще могат да се апдейтат. Те най-много май ще могат да изхвърлят по 16 място, което е 2 левел хери. Има и Friendly Battle. Това означава да може да се биете с хора от клана ви. Сега, каноните 14 лева според мен не изглеждат много. Също така има и нови графики на играта. Тук бомбите отгоре изглежда, че е по-запалено. И тук сега ще пусна звука при събирането на елексира. Има по-различен звук. Сега ще го чуете. И това. И също така при разрушените неща, тук да ви покажа. Тук направих една фрейм. Тук някой направи. Ето тук. Както виждате, по различен начин вече щупените неща. Доста нови неща има. Мои ще се измислят с тези нови неща, нови атаки. Благодаря за гледането, приятен ден!